ще излезе на сцената и ще покаже най-доброто от себе си. А за да се случи това, той се отдава изцяло на онова, което го прави щастлив. Така е и в хоровото изкуство. Когато се получи контакт между диригент и хористи на сцената, когато всички дишат и вибрират като едно цяло, публиката има усещане за заедност. Тогава има преживяване, защото позволяване на музиката да тече през нас и едва тогава тя въздейства върху този, който слуша. Хоровото изкуство е най-демократичното изкуство, за което се изисква голям талант, сърце и упоритост. 35 години хор Планинско Ехо при туристите. Хор Планинско Ехо е основан през 1979 година. Изпълнява произведения от български и европейски композитори от предкласиката и съвременността. Хорът поддържа репертуар от туристически и патриотични песни, песни за Шумен и родния край. Диригенти на хора през годините са били Иван Бабачев, Любка Пейчева, Добринка Георгиева, Даниела Йорданова. Корепетитори Милен Маринов, Димитър Кукушков, Милен Миков, Ваня Джамбазова, Димитър Памуков, Мариела Маринова. От творчески сезон 2008-2009 диригент на хор Планинско Ехо е Наташа Христова, която е завършила Музикалната академия в град София. Дългогодишен художествен ръководител на хорови състави от Шумен. От началото на 2011 година за председател на хора е избрана Даниела Челебиева. Корепетитор на хора е Димитър Кукушков. Членовете на хор Планинско Ехо са хора отдадени на хубавата песен, наброява 43 души, от които 30 жени и 13 мъже. От началото на 2012 година към хора се присъединиха и членове на вокална формация Хана Спарух. Всяка година туристическият хор участва в общинските и областни прегледи на художествената самодейност, където печели първо място. През 2008 година участва в националния преглед на художествената самодейност в град София и се завръща с приза национален първенец. Хор Планинско Ехо участва в юбилейните концерти на сродни хорове от Шумен и други градове, както и в културния живот на град Шумен. Има записани дискове от множество различни тематични концерти. От 2004 година хорът е съучредител и член на Сдружение Северняшко Ехо, в което влизат туристическите хорове на Шумен, Велико Търново, Плевен и Горна Оряховица. За тези 10 години сборният хор на Сдружението е участвал в многобройни концерти в цялата страна. От 2006 година местният туристически хор участва заедно с туристическо дружество Мадарски конник под пъднажа на община Шумен в организиране и провеждане на национални туристическо-песенни празници под надслов "От тук започва България". Те се провеждат веднъж на 5 години, като последният се състоял през 2011 година по повод 1330 години от създаването на българската държава. Телевизия Шумен е издала диск от този концерт. От 2009 година хорът е член на Съюза на музикалните дейци в България. Хор Планинско Ехо има 25 участия в националния песенен празник "Песните на България", организиран и провеждан от Сдружението на туристическите хорове в България, на което сдружение хорът също е член. През 2012 година хор Планинско Ехо организира и проведе юбилеен концерт под надслов "110 години организиран туризъм в Шумен" с участието на хоровете от Сдружение Северняшко Ехо, на туристическите хорове Камчийска лилия от Варна и Средногорски звуци от Стара Загора, вокална група Надежда от Грабово и отново имат свой диск. По инициатива на Съюза на туристическите хорове в България,
за издаване на общ диск с изпълнение на емблематични песни от туристическите хорове и състави, през есента на 2013 година шуменският състав записа и предостави на ръководството на Сдружението диск с клипове на 2 песни "Шумен мой", текст и музика, аранжимент Николай Тодоров, и "Прегръщам ви родни планини", текст Харалан Недев, музика Стефка Карапенева и аранжимент Николай Тодоров. Дискът се посвещава на 35 годишния юбилей на смесен туристически хор "Планинско ехо", който отбелязваме днес. На 14 и 15 юни 2014 година Шуменският туристически хор за първи път беше домакин на 26-я национален песенен празник "Песните на България", като проекта се реализира с финансовата подкрепа на Общинския фонд "Култура" Шумен. През 2015 година предстои издаване на сборник с песните на Люба Пейчева по нов спечелен проект. 35 години туристически хор "Планинско ехо". Туристи в дружба една, а леко събрани на таз планина. Да пеем туристи, да пеем сега за вечната дружба в туризма. Марш на шуменските туристи, ветерани, текст Иванка Братоева, музика Иван Бабачев. Благодаря ви, приятели, че сте с нас и нека заедно да почувстваме силата на песента, красотата. Днес музика. Наши
народ несравним. С пламъка вече на теб ще свети, на Левски и Ботев духът несклоним. Къде си вярват и любов народна? Текст Добри Цинков. Иван Вазов, музика Стефан Печерев, разработка на Наташа Христова. Аплодисменти. Не е точно разработката, а просто използвах оркестровия вариант и си сложихме думите към съответните колони.
Щом грейне зората, тръгваме на път към планината, любимия ни път. Земя си ти красива и нежна и добра. По тебе ние бродим с радост и мечта. Брат мой. Текст Елена Димитрова, музика Филип Абрамов. Good morning,
Аврамов и всички смятаме, които сме в този жанр туристическата, това е наистина върхът в неговото творчество и с съпругата си тя да написала текста и Ние свършвам концерт, обаче не мога да се въздържа. Не мога да се. На нашата сцена вокална група Херсонита, която е към читалище Напредък, и в нейно лице хората с което имат едни истински приятели, тъй като творческата им дейност се осъществява в нашето читалище. От 2012 година хората ни с Поеко осъществява репетиционната си творческа дейност и част от концертната дейност в Народно читалище Напредък. Така че следва вокална група Херсонита, която ще изпълни песните "Приятел мой" и "Летете в буйни гладини". Заповядайте, мили дами.
звучи. Възпява то в песни с чувства най-чисти, природните ни красоти. Крайогъня. Текст Стефан Станчев. Музика Гирш Пейкин. Една тайна. Как се става турист? Текст
Стеню Кадънков, музика Стефка Карапенева. Над Мальовишки предели. Текст Евтим Малев, музика Филип Аврамов. Now
Идвате за отпуск. Идвате за отпуск. И следват другите приятели. Да, извинявайте, здравейте. Изпълнят песните на млади години и сутрин рано мила.
а долу китна долина, градини, пътища, селта и ниви, златните шега. Приятели, да имаш е богатство. Текст и музика Стефка Карапелева. Dobro utro pachnie
Костов, кмет на община Шумен. И преди да чуете от кого са следващите цветя, мили думи и поздравления, искам най-напред да поканя тук господин Филипов. Надявам се, не греша. Да, председател на туристическо дружество Вадарски конник, който ще ви поднесе специално поздравления и ще връчи множество грамоти в знак на благодарност. Ще започнем първо с грамотите, като сценария, и след това ще ви поздравя. Може ли? Или поздравление? Грамота награждава се община Шумен за подкрепата, която оказва на нашия гост всеки един момент. Телевизия Шумен за популяризиране дейността и творческите изяви на хора, радио Шумен по същата причина, вестник Шумен също. Да. Така. Шумен БГ, електронен вестник на Шумен, който е редовно, както и всички останали медии, популярни проявите на планинско медии. Съдин Пламенов, журналист от вестник Шуменска заря, господин Георги Ников, който е тук. Кореспондент на вестник над 55 и на вестник Еко редовно отразява нашите творчески изяви и живота на нашия город. Народно читалище Напредък, 1869. Добри Войников, Народно читалище Добри Войников, Народно читалище Тодор Степков, което За многото репетиции и концерти, които са провели да ви честите празника, една достойна годишнина, да ви пожелая да сте винаги така лъчезарни, засмяни, живи, здрави и все така вдъхновени от планината. И благодаря за концерто изнесете и дори на който има възможност, и аз да си попея. Честит празник още веднъж в мире. Благодаря. Районна библиотека Силян Чиминдиров. Пенсионерски клуб 16. Домакини на нашите празници, на нашите репетиции. Приятели, аз съм една от вас, да речем, много се вълнувам, че съм между вас, защото телефон не се позволява. Искам да си скажа, как да кажа, това, което преживях, нека всички да имат удоволствие от страни да видите колко много сме постигнали, колко хубави сте. Много ви обичам. Николай Тодоров за принос за обогатяване репертуара на хор планинско ехо. Да. За многото аранжименти на песни и за аудио, как се нарича, обработка. в момента, ако позволите един поздрав, мили приятели, уважаема Наташа Христова, от името на вокална формация Малка Серенада при Народно читалище Добри Войников искам да ви поздравим и да ви пожелаем дълги години ехото ви да звучи над Шумен и много творчески върхове да покорите. Желая ви щастие и здраве и всичко най-добро. Честит юбилей! Така, награждава се с грамота и диригента на хора, госпожа Наташа Христова, за жива и здрава, госпожа Христова. Гледайте. Да.
Награждава се и председателя на хора. Добри как други. Види да го няма да го кажа. Честито на Димитро. Добър спомен на предишния. Димитър Памуков отсъства, той е предишния репетитор. Ваня Джамбандова също се няма. Мария Кадиева, госпожа Кадиева. Надея Замилева. Надя! Нели Никола. Величка Цонева. Мила Симира, идей Кварец. Виргиния Маринова. Донка Ковачева. Радослав Радушев. Вълчо Добре. Госпожа Мария Добрева. Здравейте, така, туризма в Шумен, аз завоюваното место в национален мащаб. Поздравявам. Само да ме заразиш. И нашата диригентка, на която дължим такива постижения. И да бъдем на челно место в тук нататък. Както до сега. Благодаря много. Мария Генчева. И Синка Содирова. Браво! Благодарност на всички останали. На 135 годишната ще бъдат удостоените, а за сега само по една значка ще има. Така, искам да кажа и аз няколко думи. Наистина се развълнувахме от този чудесен концерт. Да, това са цветя от туристическото Рестовандарски колник. Наистина ни заслужите и не само сега, с всички изяви до сега, които сте имали. Нашия хор звучи истински, звучи звучно, звучи красиво, звучи уверено, звучи почти професионално. И това, което и тази вечер ни демонстрирахте, аз не го отдавам само на хубавата акустика на залата, ами преди всичко на вашите умения. Много добре се представите и всички са в града говорят за това, или поне хората, които са ви слушали, може би не всички, но тия, които са ви чули. Освен добри певци, успешни туристи, също така сте и много добри организатори. Тази година, 24-тия национален песенен празник, се организира и проведе основно с помощта на тези хора, които са пред вас. И всички наши гости, повече от 30 хора мисля, че бяха, останаха много доволни. Специално писмо поздравление получихме от председателя на Сдружението на туристически форуми в България. Сега в момента си е приятно
5-годишния юбилей. Бях си да мисли още неща да кажа, но ми се струва да не го протакаме. Няма смисъл, хубавото се вижда. Ние ви поздравяваме, желаем ви живот и здраве и още дълги години да сме заедно. Получаваше цветя и от Народно читалище Напредък, от Народно читалище Боян Пелев и от Народно читалище Стилян Чилингиров. Да сте живи и здрави и още дълги години да огласите с хубавата туристическа песен в залата на читалище Напредък и да прославите Шумен в цялата страна, а защо не и зад граница. Честит празник! Една кичка, пожелание за здраве, все така голяма бодрост и много още успехи. Честит празник! След много цветя идва ред, ще бъда лаконична, но ще изборя един списък от всички онези, които са ви поздравили чрез поздравителни адреси. Ще зачета само един. Той е от туристическо дружество Безово, хор Родопски звуци, Асеновград. Хор Планинско еко, поздравителен адрес. Голямо вълнение и удоволствие за нас, хор Родопски звуци, Асеновград, е да ви поздравим с най-топли чувства на уважение за постигнатите успехи. Годините, които посветихте на музикалното изкуство, да възхвалявате природните красоти на родината, е една уникална, незаличима следа в съзнанието на хилядите почитатели на туристическата песен в България и чужбина. Бъдете живи и здрави! На много лета с още по-големи творчески успехи. Туристическо дружество Безово, председател Недялко Аврамов, хор Родопски звуци, председател Екатерина Златева, художествен ръководител Христо Христолов. Поздравителни адреси са получени и от Сдружение на туристическите хорове в България. Хоровете от Габрово, Стара Загора, Кюстендил, Казанлък, Плевен, Велико Търново, Горна Оряховица, Исперих, Пловдив и Самоков. 35 години хор Планинско еко и много по 35 приятели. На нова е лета.